Различавам се от другите, нешлифован камък скрит. Не си приписвам за заслугите, възможност имала съм, не бих. Не търся известност или суета и стиховете си не пиша за реклама. За вас отваряйки моята душа, дарявайки енергия с времето ми разцъфтяла. Не чакам аз отплата за това, с счупените химикалки, изхабени листи. Разчитам просто на себе си, на любовта, която потънала е в нежни мисли. Не мисля, че съм повече от хората, дори когато знаех, може би, че е така. Възможност и въпрос на избор е. Не можех да живея в измислена лъжа. За мен света е шарен, пъстроцветен, като цвета под дрехите, които нося аз. И вярвам повече в борбата, отколкото в победата. Достоинството е роля главна на моите профил и анфас. Научих се да бързам бавно, не тичам вече подир изпуснати следи. С грижа и внимание се влюбих в себе си. Усмихвам се и когато много ме боли. Наистина се влюбих в себе си. Научих моята ирония да си играе с мен. Тя даде преднина на уважението и личността ми всеки следващ Божи ден. Повярвах, че не можем да сме идеални. Заобикалят ни събития, случки, беди. Влиянието от настъпили промени кара човека в момент да бъде уязвим. Опитах се през годините да бъда лоша, но лошотията така не стана ми сестра. Страхуваше се да почука на вратата боса, защото се научих само, що е добрина.